Здравейте! Ние ще попитаме карти Таро, какво си мисли за вас точно днес човекът, за когото си мислите. Какво си мисли за вас човекът, за когото си мислите точно в този момент. О, една чудесна карта. Човекът, за когото си мислите днес, смята, че вие сте една фантастична жена. Красива, способна, интересна, умайваща, привлекателна. Всички мъже я харесват. Но смята, че понякога изпадате в състояние на депресия, което никак не му харесва. Че прекалено много мислите за него. Още какво си мисли за вас човекът, когото обичате. Ами той иска да ви покани някъде на среща, да отплавате някъде надалеч, да имате общи планови интереси, но не иска да ви вижда тъжна, депресирана, умислена. Още какво си мисли за вас човекът, когато обичате. Че вие сте една прекрасна, принципна жена с самочувствие, със своите ценности, със своите идеи, която се справя самостоятелно в живота, възхищава ви се. Но също така смята, че сте жена, която не показва своите мисли и чувства, по-скоро ги прикрива, че не сте толкова открита към него. Иска да сте по-комуникативна, по-отворена, да се отворите сърцето, да заживеете своя живот. И че е крайно време да направите този избор. Така. Ако ви е харесало това четене за човекът, за когото си мислите днес, моля, абонирайте се за моя канал, може да ми пишете на лични съобщения. Чао, чао!